Сега искам да направя една връзка с старозаветното служение и как беше разположена скинията и как бяха разположени въобще всички неща там. Скинията се влизаше в двора винаги от изток е входа. И съответно там има един жертвен олтар, където се изгаряха жертвите за Бога и там се изгаряха нечистотиите на животното и тлъстината. След което има едни умивалници, където свещеници си миеха краката, ръцете. И като се влезеше вече в светилището, имаше една трапеза с присъствени хлябове, които се сменяха, безквасни хлябове. Срещу тях имаше един светилник с 7 светила, 7 разклонения. След това е кадилния олтар, на който само се кади. И след това вече е завесата, която на нея се поръсваше и кръв. Когато влизаше просвещеника зад завесата, там е вече Светая светих, където е Божия ковчег, маната, жезъл на Арон, който разцъфтя, херовимите, умилостивилището. Там на умилостивилището с кръв свещеника веднъж годината за покриване на греховете влизаше. И така, това беше нещо, което, как да кажа, в Новия Завет се казва, че това е сянката. Това е образа на това, което се случва в духовните места. Внимавай, казва, да направи всичко по образеца, който ти беше показан на планината на Моисей. И Моисей ги вижда в духовната сфера как са нещата и ги прави от човешки материални неща, земни, всичко това. Но това е образ на небесното богослужение, което е духовно. И Исус Христос каза: аз дойдох да изпълня закона. Не за да разруша, но да изпълня закона. И не случайно той се кръщава на Йордан, когато започва фактическото му служение на Йордан, който е на изток от Израел, на изток от Иерусалим. И вече след като излиза от водата и когато Светия Дух в образ на гълъб почиваше на него и Йоан Кръстител свидетелства за това нещо и казваше: ето Божия агнец, който поема греха на света, който ще се жертва. Оттам нататък вече той дори майка си не наричаше майко. Просто за да акцентира, че от тук нататък той изцяло се занимава с духовния закон, с духовните неща. И той вече, така се каже, се отрича от това да се живее собствения си живот и, така се каже, някак се скъсва с роднините си по плът, образно казано, за да бъде изцяло този, който трябва да бъде изпълняващия закона. Служителят, който ние имаме нужда, за да ни преведе обратно при Бога. И така, изпълнявайки закона, по този начин той влиза в двора на светилището от изток. И сега той нямаше нужда да бъде изгарян, макар че се видя, че и той беше изпитан в пустинята. Общо взето всички вярващи имат една пустиня, през която трябва да минат. Евреите минаха през тая пустиня 40 години, за да може да измрат старите навици, образно казано, но там избря старото поколение, ново поколение дойде. Това са привичките, нашите навици, които ние също трябва да минем през нашата пустиня, зависи различно. Илия мина също през пустинята, Йоан Кръстител беше в пустинята. Господ Исус Христос 40 дни в пустинята пости и беше изкушаван от Сатана. Въобще необходимо е пустиня. След кръщението е необходимо тая пустиня. Това огнено изпитание, ако мога така да кажа, който и този олтар, между впрочем, който символизира там, жертвата се поръсва с сол,
без сол не се приема тази жертва. Говорих подробно на едно друго место. Там и вярващия човек приема сол. Така да се каже, Господ Исус Христос трябваше да мине през тази пустиня, през този олтар, ако така мога да го кажа. И ако има нечистоти, да изгорят, но при него нямаше в случая. А при нас, християните, е по друг начин. Или духовните лъстини, ако така мога да се изразя всъщност, те също изгарят в тази пустиня, в това огнено изпитание, и тогава получаваме ние сол, и тогава вече сме готови да служим в скинията. И отивайки, измиваме краката си, нали? И там вече много ясно се виждат точно паралелите по време на Господната трапеза, как Христос изми краката на всички и им каза: вие сте вече чисти чрез словото, което ви говорех. И който вече се е очистил веднъж, няма нужда да се чисти нещо друго, но краката. Защо краката? Ами краката са символ на това, че ние ходим по света и че се цапаме, нали? Тоест допира до другите хора духовно му. Малко ли много това ни цапа, идеите на света малко ли много ни цапа, и ние имаме нужда да си чистиме краката, така когато се събираме вярващи хора в името на Исус Христос. Защото където сме двама или трима, събрани в Неговото име, казва Господ Исус Христос, и Той е между нас. И какво прави между нас? И отново е с престилката и отново мие краката на учениците, т.е. тези, които са събрани там, за да бъдат изчистени учениците от светската полепналост, ако мога така да кажа. И така, влизайки там, той измива краката, като, нали, имаме там в светилището умивалниците за свещениците. Имаме 12 присъствени хляба, които винаги са там и се сменят, нали, безквасни. И ние виждаме на Тайната вечеря как Господ дава на всички безквасен хляб да ядат, 12 апостола. Точно на това е символ. А срещу тази трапеза всъщност е светилника с 7 светила, който символизира точно това съвършено число 7 светила. Това е самия Господ Исус Христос, който е на тази трапеза. И след това вече, когато се случва Тайната вечеря, какво имаме? Ние виждаме в Евангелието по Йоан, имаме една 17 глава. Така наречената първосвещеническа молитва на Исус Христос, който се моли. И се моли за апостолите, и не само апостолите, и за всички, които ще приемат християнство чрез тях. Да бъдат всички едно. И тази молитва е точно следващата стъпка, който е кадилния олтар. Кадилния олтар, защото е казано, че тамянът в Откровение 5 глава се казва за тамяна, който това са, казва, молитвите на светиите. Молитвите на светиите в 8 глава се казва как един ангел прибавя тамян към молитвите на светиите, защото, нали, е необходимо. Тоест тамяна, това е символа на молитвата. Именно това прави Господ Исус Христос. Кадилния олтар там стои, защото беше необходима тази молитва в 17 глава на Йоанна, точно след Тайната вечеря. След което знаем какво следва в Гецимания. Господ е заловен и той вече с своята кръв при разпятието, нали, физически, това е физически, но нещата се случат и духовно му. На едно место е описано как влезе в самите небеса, казва, със собствената си кръв. Тоест нещата се случват и духовно му, но и имат и физическо измерение тук на земята. И така, с кръстната си смърт, вече със собствената си кръв, така да се каже, той поръсва, така да се каже, там завесата и има право да влезе, и затова завесата се раздира. И точно се казва, че той отиде и стана представител за нас. Той завинаги вече влезе през тази завеса. И по този начин той изпълни закона. По този начин това служение, което беше дадено в Стария завет на евреите,
Той го направи и физически, но и по духовно, защото физически беше построено това от Моисей. Той беше видял в духа как се случват нещата и го направи на земята, как да изглежда на земята. Но нещата се случват първо духовно и после се случват и физически. И Господ Исус Христос не просто изпълни закона, Моисеевия закон, който богослужението беше дарено. Той мина стъпка по стъпка, но важното е, че на първо място той в духа го направи. На нас това напълно не е ясно точно какво се случваше в духовната сфера, но ние виждаме реалните неща, които той изпълни, точно както са в скинията описани. И след като всичко това се случи, когато Господ Исус Христос възкръсна, каза: даде ми се всяка власт на небето и на земята. Точно тази власт, която беше дадена първоначално на Адам и Ева, но те, когато послушаха змията, един вид паднаха от чина си и змията един вид имаше някаква власт вече над тях заради духовния закон, който те вече не можеха да изпълнят. Но изпълнявайки духовния закон, който изпълни Господ Исус Христос, той реално обратно взе властта и обезоръжи началства, власти, сили, духовните сили на нечестието, на поднебесни места, както пише в Библията. И затова той вече има право да каже: даде ми се всяка власт на небето и на земята, защото той изпълни закона. И всеки, който се намира в него, всеки, който гледа към него, всеки, който вярва в него, всеки, който слуша него, изпълнява това, което Господ Исус Христос казва, той вече е изпълнител на закона. Той вече е изпълнител на закона. И по този начин вече няма никакво осъждение за тези, които са в Христа Исуса, както пише и апостола в посланието към римляните.